Здравейте, скъпи колеги! Казвам се доцент доктор Антон Грозданов. Председател съм на Комисията по етика и академично единство на Варненския свободен университет. Накратко, тази комисия е създадена въз основа и в изпълнение на Кодекса за академично единство и етика на Варненския свободен университет. Основните правила или принципи, които са предвидени или заложени в този кодекс, това е принципа на законност, което означава, че членовете на академичната общност, преподаватели, студенти, включително и служителите от администрацията, следва да се ръководят в своята дейност от действащото българско законодателство, както и от нормативните актове, вътрешните правни норми, които са приети от Варненския свободен университет. Следващия принцип, това е принципа на безпристрастност, което означава, че при изпълнение на задълженията си всички членове на академичната общност, включително и служителите, трябва да са обективни, независими, да не допускат в своята работа проява на дискриминация по отношение на раса, на народност, на пол, на происход и така нататък. Следващия принцип, това е принципа на отговорността, логичен принцип, което означава, че членовете на академичната общност и служителите трябва да имат едно развито чувство за дълг и почтенност при изпълнение на служебните задължения. Следващото правило, това е правилото, много важно правило, правилото за конфиденциалност или изискването за конфиденциалност, което означава, че членовете на академичната общност и служителите трябва да опазват и да не разгласяват всички сведения, факти и обстоятелства, които са станали известни по повод или във връзка с изпълнение на служебната работа. Следващото правило, което също много важно и живота го е извикал на дневен ред, това е колегиалността и толерантността, защото знаем, че без тях не може да има нормално изобщо човешко общуване. При изпълнение на задълженията си в този смисъл, членовете на академичната общност и служителите не трябва да допускат изразяване на най-различни твърдения, които уронват доброто име и достоинството на личността на събеседника или на другия колега. Поведението и външния вид са не по-малко важни, което означава, че външния вид, поведението на всички членове на академичната общност и на служителите трябва да не излиза извън рамките на общоприетите формални и етични норми и да не накърнява интересите на висшето училище. Това е накратко за етичния кодекс. Който иска да се запознае от вас по-подробно с цялото му съдържание, качено е на сайта на университета в подменю нормативни актове. Озаглавен е, пак казвам, кодекс за етика и академично единство. Пожелавам ви една успешна учебна година. Бъдете здрави. Всичко добро!